Здравейте! Аз съм Ивайло Крушарски от BG Футболни проби. Ако искате да пренесете играци на следващото ниво, да се учите от професионални треньори и да имате възможността да бъдете скаутирани от топ отборите, тогава продължавайте да гледате. Добре дошли в 5-дневните футболни проби. Сега ще ви дам повече детайли как протичат 5-дневните футболни проби. Пробите се провеждат в София на най-добрата футболна база в България, а именно Национална футболна база в Бояна, която предоставя страхотни игрища с естествена изкуствена настилка. СПА хотелът е 4-звезден, като условията, които предоставя, са отлични. Големи стаи, а отчасти са настанени само по двойки. Има голяма зала, в която ние провеждаме нашите лекции и провеждаме турнирите по PlayStation. Ние прилагаме 5-дневен хранителен режим на нашите участници по програма на Европейски грант, която съдържа хранително балансирани ястия, покриващи всички диетологически изисквания за един професионален спортист. И така, как протичат 5-дневните футболни проби? В първия ден ще получите топло посрещане, след това ще ви настаним по стаите. След това ще имате среща с мен и целият екип от треньори, за да се запознаем и да ви обясним как протичат футболните проби. След обяд се хвърляме право в екшена с 2 часа и половина тренировка. По време на тренировките целият тренировъчен процес ще бъде заснет и ще се излъчва на живо в YouTube. Ще бъдете наблюдавани от над 30 клуба в Европа и от специални футболни анализатори, които ще анализират вашата игра. Играчите, които посещават нашите футболни проби, идват не само за да тренират и да подобрят качествата си, но и за да бъдат професионални футболисти. Затова ние ще ви приложим 5-дневен тренировъчен цикъл по програма на Европейски грант. Вие ще получавате невероятни футболни тренировки всеки ден. Също така, нашите треньори с UEFA Pro лицензи и дългогодишен опит в футбола. Всяка тренировка ще бъде наблюдавана от различни скаути, менеджери и треньори. Играчите ще получат уникалната възможност не само да впечатлят скаутите, но и да разговарят с тях по време на тренировките. В допълнение на тренировките и възможността да бъдат скаутирани, ще имате видеоанализи, менторинг, коучинг, фитнес тестове, лекции от топ диетолог, който ще ви научи как да се храните, как да се възстановявате, какви суплименти да приемате и как да изграждате мускулна маса. В допълнение на това, също така ще приложим специална GPS система на всеки един участник. Тази GPS система ще направи пълно портфолио, като измери над 75 показатели. Също така ще ви приложим работа с психолози, което е изключително важно за всеки един професионален спортист. Това ще подобри фокусът ви и отношението ви и това как се справяте в напрегнати ситуации. Също така ще имате и много забавления, като турнири по PlayStation с специални награди за победителите. В свободното си време на разположение на нашите участници ще има голяма зала с видеостени, където те ще имат възможността да релаксират и да играят различни игри. В петия ден ще бъдат организирани контроли с други клубове и така ще може да вкараме футболистите в реална игрова обстановка, в която те ще имат възможността да впечатлят скаутите, които ще ги наблюдават. 5-дневните футболни проби са перфектният начин да пренесете играци на следващото ниво и също така да ви покажем пътят към професионалният футбол. След края на събитието ние информираме всички скаутирани футболисти. Държим да знаете, че всички футболни клубове са независими от нас и всеки клуб работи по различен начин. Затова техните решения и това как те ще процедират относно скаутираните футболисти не е в нашите ръце. Това е решение изцяло на футболните клубове. Ние винаги сме на среща да ви помогнем и да дадем съвети. Винаги е изключително вълнуващо, както за вас, така и за нас, когато някой е скаутиран. Ние имаме уникални успешни истории от нашите футболни проби. Може да видите в нашите страници. Ние от BG Футболни проби сме горди колко честно и прозрачно е всичко, което правим. Затова, ако имате някакви въпроси или ако искате да разберете нещо повече за нашите 5-дневни футболни проби, не се колебайте да се свържете с нас чрез телефонният ни номер или чрез нашите страници във Facebook и Instagram, където член на нашия екип ще бъде повече от щастлив да ви отговори. Надяваме се да ви видим на следващите футболни проби.